Здравейте хора, аз съм Gaming with Стефан и днес отново играем Foot 19 драфт. Както виждате, сега много смотан боксинг. Да, наистина така е, защото отворих един Gold White пак оф камера, един спешъл пак, защото бях ранкън. И сега си много ще ме хейтите, но нека да започваме. И понеже съм добър човек, съм запазил да се на плеерс пак. Но може и да не го купя, защото мога да го изчакам за Lightning Ground, така че. Почваме с Silver паковете и ако ме чувате много слабо, да, знам, болен съм, сега се прибрах от училище. Че да. Тето. После ще ви покажа какво бокснах в камера. И какво е ти? Лукако. Окей. Още 3 год пак. Федедал. Ти имам. Като свършим год паковете, ще ви покажа какво бокснах в камера. Да. Се мислите, защо е толкова тихо, защото съм у нас? Няма никой. Добре. Какво бокснах в камера? Това. Опа, точно. Това. И това. И тея нагоре. Демария и Уелия. И Ериксън го имам, и Дибола, и Касемиро. Сега, опа. Обратно към пак опениките. За премиум голд. Още ви. Артур. Ще се самоубия. Сега този последен предпоследен пак не ми даде нещо. Ще съм много разочарован от играта. И го имам на всичкото отгоре. Ще се гръбна. Дайте да отворим малко такива за кеф. Много не мислях на драфта, защото аз цял ден днес цял ден. Се опитвам да ранкам, че събирам много пакове друг път. И някой път ще направя само за драфтове. Защото съм добър човек. Ще се отворя, ще го направим отгоре. И Вентус, Бенатия. Окей, и надявам се този малък пак опенинг да ви е харесал и пис.